Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за здравословни рецепти. Ще ви покажа рецепта, която състои от следните съставки. Покълнал лимец и чиста вода. Какво ще направим с тези два продукта? Ще направим нещо много интересно. Ще ги смелим на рядка каша. След това тази каша ще оставим за няколко часа, в зависимост от околната температура, да започне в нея да се случва млечно-кисела ферментация. И след това ще получим самоподквасен лимец, който ще има леко кисел, приятен вкус, напомняш кисело мляко. Този готов сос може да използваме за заливки на салати, може така да го консумираме, може да го консумираме с плодове, вътре да нарежем плодове. Изобщо, това е нещо, което е доста вкусно и приятно. Разбира се, зависи от индивидуалните предпочитания на всеки един. И така, започваме. Ето, почти 2/3 буркан на киснат лимец. Изсипваме го в блендера. Така. Добавяме малко вода в буркана, за да помогнем на семенцата да слязат. Ето, виждате, по този начин, два пъти като го направим и буркана ще е обран добре. Така. Сега е време да добавим водата. Няма да слагаме цялата, за да може с по-малко вода лимецът, ето така горе-долу, да се смели по-финно и ако видим, че не е достатъчно рядко, а е по-гъсто, ще добавим още. Включваме блендера и започваме. Така, проверяваме гъстотата. Отлично. Доста е рядко. Може да опитате, понякога по-гъсто, понякога рядко. Нека да не бъде обаче като тесто. Следва. Изливането на сместа. Тук ще видите колко е рядка и колко е гъста, като бозае в буркан. Сега, не бива да препълвате буркана, защото когато започне да се надува, има опасност да излезе. Така е добре. Оставяме го леко покрит, но не затворен. И след няколко часа, когато се върнем и опитаме самоподквасения лимец, ще видим дали е готов. Здравейте отново! Минаха няколко часа, откакто приготвихме рецептата за самоподквасения лимец. Отваряме буркана. Помирисваме. Ароматът се е променил. Когато блендирахме, той беше леко брашнян. Такъв тип аромат. Докато сега усещаме, че той е станал приятно кисел. Взимаме лъжичката и сега опитваме. Получило се е доста добре. Повтарям. Да, точно така трябваше да стане. Готово е. Самоподквасен лимец. Може да го ползвате за добавка към зеленчуци, за дори така да го ядете. Има един друг начин за използване. Разреждате го с повече вода една част и я пиете като айрян. Вярвам, че тази връзка с зранцата лимец ще ви е приятна. Това е още един начин да се сприятелим с лимеца. Да се ползваме още повече от неговите чудни благини. Благодарим на природата, че ни дарява с този животворен дар.
Всичко най-добро и до нови срещи!